И какво става? Аз съм Чуно. И сега това е хората. Така. Ще се знам силно. Чакай. Така добре, май? Да. И виждам си у света. Не съм играл от вчера, ето виждате. Какво? Това е от един сервер. Така. И това е най-достатъчно. Ще почвам. А, толкова гледам. Други клип го качвам. Така. Право на сутрин, така. Ще ходя за кабълстон. Яко. И ето камък. Бум. Що ж тук? Гледайте колко бързо. Бам. Гледайте. Не се сбрадват. Сията. Е, здравото по-малко. Така. Ще си взема да си набавя малко семена. Ниня, хора. Три. Така. Ще направя две пачки. И така.
boca, mas tá. Ai, mas vou. Ai, se está na hora de cá, certo? Cá. Další i místík na drhotu. Mais když buka. Out. Tu kroši mi spod. Tuk. Kam. No, já jsem čiž te chodil za drvo. Jsem porudu si napravo. Упата. Да разчиста малко. Е, тук това ще падне семенце. Е. Да може да се чуем добре. Така. Така. И слагаме дърво. Забирам с дърво, па слагам. Така. Се сложа един... О, ебалка. Сложа един мод, при който като чупа дървото, не забравих аз казвам. И тук, например, чупа ли няма значение, пада целото. Ябълка и саплинг. Такова фиданг. Фиданки! Така. Цета.